Вие гледате филма "Първата грешка на Айнщайн", част втора. Интервал на времето. Вече разбрахме, че наблюдателят, разположен в точка А, знае TA и TA', но не знае момента от време TB и не може да изчисли двата интервала на времето и да покаже, че те са равни. Възниква въпрос: как наблюдателят в точка А ще разбере числената стойност на момента TB? Наблюдателят А може да разбере числената стойност на момента от време TB на часовникът, разположен в точка Б, чрез пряко наблюдаване на циферблата на часовника, разположен в точка Б. Може би точно такава е била идеята на Алберт Айнщайн. Ако е така, тогава светлинният лъч, който е изпратен от наблюдател А към наблюдател Б, трябва да освети циферблата на часовника, който е разположен в точка Б, и да се отрази от циферблата на часовника в точка Б. Тогава в точка Б не трябва да има огледало. На мястото на огледалото трябва да се постави часовникът на наблюдател Б. Сега ние чрез няколко фигури ще покажем подробно и в детайли, стъпка по стъпка, същността на новия мисловен експеримент. Вижте фигура 9. На фигура 9 са показани двамата наблюдатели. Първият наблюдател е разположен в непосредствена близост до точка А. До наблюдателят е разположен часовник А. Вторият наблюдател е разположен в непосредствена близост до точка Б. В точка Б, пред точка Б, е разположен часовникът на наблюдател Б. Часовникът на наблюдател Б е разположен на мястото на огледалото. Циферблатът на часовник Б е насочен към наблюдател А. Когато циферблатът на часовник Б е насочен към точка А, светлинният импулс ще освети циферблата и ще се отрази обратно към наблюдател А. Новият експеримент се провежда по друг начин. Началните условия са различни. Основната разлика е, че наблюдателът, разположен в точка А, трябва да види разположението на стрелките на часовника, който е поставен в точка Б. Тогава, когато началото на светлинния лъч пристигне до часовник Б и освети циферблата на часовник Б. В момента на осветяването стрелките ще показват числената стойност на момент от време ТБ. Възниква въпросът: как може да бъде направено така, че наблюдател А да види точния момент на осветяването на циферблата на часовник Б? Отговор е лесен. Това означава, че експериментът трябва да бъде проведен на тъмно. Ето защо, когато провеждаме мисловния експеримент, ние загасваме осветлението. Вижте фигура 10. На фигура 10 е показано, че наблюдателят, разположен в точка А, вижда стрелките на своя часовник А, който е леко осветен, но не вижда стрелките на часовника, разположен в точка Б, защото е тъмно. Наблюдателят, разположен в точка Б, не вижда стрелките на своя часовник Б. Наблюдател А изпраща светлинен лъч към наблюдател Б. Вижте фигура 11. На фигура 11 е показано, че източникът на светлинния импулс е от фенерче, което е насочено към часовника Б. Трябва да припомним, че при провеждането на първия мисловен експеримент източникът на светлинен импулс беше лазер. Разликата между светлинен импулс от лазер и светлинен импулс от фенерче е много важен фактор. Ние ще видим, че точно тази разлика между светлината от лазер и светлината от фенерче променя метода за синхронизиране на двата часовника. Появяване на началото на светлинния импулс е случващо се събитие, което се случва в момент от време TA. Наблюдателят TA определя момента от време TA чрез своя часовник, който се намира в непосредствена близост до точка А. Наблюдателят в точка А запомня, че събитието, появяване на началото на светлинния импулс, се е случило в момент от време TA. Светлинният лъч започва да се движи към наблюдателят, който е разположен в точка Б.
Началото на светлинния лъч се намира някъде между точка А и точка Б. Вижте фигура 12. На фигура 12 е показано, че наблюдателят в точка А не може да наблюдава движението на началото на светлинния лъч, но наблюдателят, който е разположен в точка А, знае, притежава информация, че началото на светлинния лъч се движи към наблюдателят, разположен в точка Б, и че началото на светлинния лъч ще се отрази от циферблата на часовника, разположен в точка Б, и ще се върне обратно в точка А. Началото на светлинния лъч пристига в точка Б и осветява циферблата на часовника, който е поставен пред точка Б. Вижте фигура 13. На фигура 13 е показано, че когато предният фронт на светлинния лъч освети циферблата на часовника Б, наблюдателят в точка Б ще види циферблата на часовник Б. Наблюдателят, разположен в точка Б, ще види разположението на стрелките на часовника в точка Б. Стрелките ще показват момент на времето ТБ. Пристигането на светлинния лъч в точка Б, осветяването на циферблата на часовника и отразяването на светлинния лъч от часовника са три събития, които се случват в един и същ момент от време ТБ. Наблюдателят в точка Б отбелязва, че тези три събития – пристигането, осветяването и отразяването – се случват в един и същ момент от време ТБ. Наблюдателят, който е разположен в точка Б, запомня, че пристигането, осветяването и отразяването на светлинния лъч са се случили в момент от време ТБ. Много е важно да се разбере и да се запомни, че когато наблюдателят, разположен в точка Б, види стрелките на осветения часовник, разположен в точка Б, които показват момента ТБ, наблюдателят, разположен в точка А, не вижда стрелките на часовника, разположен в точка Б. Наблюдателят А гледа към часовник Б, но вижда тъмнина. Това е така, защото светлинният лъч, който е отразен от часовник Б, все още не е пристигнал при наблюдател А. Виж фигура 14. На фигура 14 се вижда, че началото на светлинния лъч е някъде между двамата наблюдатели. Когато отразеният лъч пристигне при наблюдател А, едва тогава той ще види осветяването на часовника в точка Б. Отразяването на светлинния лъч от циферблата на часовника, разположен в точка Б, е много важен елемент от експеримента, който провеждаме. Отразяването на светлинния лъч от циферблата на часовника е принципно различно в сравнение с отразяването на лазерния лъч от огледало. След отразяване от циферблата на часовник Б, началото на светлинния лъч носи светлинния образ на осветения циферблат на часовника, разположен в точка Б. Виж фигура 15. В фигура 15 е показано, че началото на светлинния лъч е запомнил как са разположени стрелките на часовника, който е в точка Б. Това е основната разлика между двата мисловни експеримента, които ние анализираме. При провеждането на първи експеримент, светлинният импулс е от лазер, който се отразил от огледало и не пренася светлинен образ. Отразеният лазерен светлинен импулс е обикновен светлинен отблясък. Този факт е много важен. Ето защо трябва да се разбере и да се запомни, че при втория експеримент началото на светлинния лъч носи информация за разположението на стрелките на часовника, разположен в точка Б. Това е информация за количествената цифрова стойност на момента от време ТБ. Светлинният импулс се намира някъде между точка А и точка Б. Наблюдателят в точка А и наблюдателят в точка Б не могат да наблюдават движението на светлинния импулс, но те знаят, че импулса се придвижва от точка Б
към точка А и че носи светлинен образ на осветения циферблат на часовника, разположен в точка Б. Виж фигура 16. На фигура 16 не е показан светлинния образ на осветения циферблат на часовника, разположен в точка Б. Но наблюдателите и ние знаем, че той е там. Светлинният импулс пристига в точка А. Виж фигура 17. На фигура 17 е показано, че когато светлинният импулс пристигне при наблюдател А, той ще види светлинния образ на циферблата на часовника, разположен в точка Б. Началото на светлинния импулс показва положението на стрелките на часовника в точка Б. Положението на стрелките на часовника Б показва момента от време ТБ. Когато наблюдателят, разположен в точка А, види положението на стрелките на часовник Б, той ще приеме информация за количествената стойност, цифровата стойност, на момента от време ТБ, защото момента от време ТБ вече е в миналото на действителността. Това се случва в момент TA'. Наблюдателят в точка А отбелязва, че пристигането на светлинния импулс и приемането на информацията се случва във време TA'. Измерването на момента от време TA' се отчита чрез показанията на часовника, който е разположен в точка А. Наблюдателят в точка А запомня момента от време TA', защото момента от време TA' е необходим, за да може да се синхронизират двата часовника. Това, което казахме, е много важно. Трябва да се разбере и да се запомни, че в момента от време TA', наблюдател А получава информация за време ТБ. Мисловният експеримент за синхронизиране на двата часовника е завършен. След извършването на експеримента, наблюдател А и наблюдател Б получават следните резултати. Резултати на наблюдател Б. Наблюдателят в точка Б знае, че светлинният импулс е пристигнал в точка Б в момент от време ТБ и се е отразил от огледалото в момент от време ТБ, отчетен по неговия часовник. Наблюдателят в точка Б не знае числената стойност на момента от време TA, когато светлинният импулс е тръгнал от точка А, и не знае числената стойност на момента от време TA', когато светлинният импулс е пристигнал обратно в точка А. За да бъдат синхронизирани двата часовника, според Айнщайн трябва да бъде изпълнено условието ТБ минус TA равно на TA' минус ТБ. За да бъде написан математически израз, наблюдателът, разположен в точка Б, трябва да знае трите числени стойности, а именно TA, ТБ и TA'. Наблюдателят Б не знае трите числени стойности TA, ТБ и TA'. Следователно, наблюдател Б не може да синхронизира двата часовника. Резултати на наблюдател А. Наблюдателят в точка А знае числената стойност на времето TA, когато светлинният импулс е тръгнал от точка А. Наблюдателят в точка А знае числената стойност на момента от време ТБ, когато светлинният импулс е пристигнал в точка Б. Наблюдателят в точка А знае числената стойност на времето TA', когато светлинният импулс е пристигнал обратно в точка А. Алберт Айнщайн казва, че за да бъдат синхронизирани двата часовника, трябва да бъде изпълнено условието ТБ минус TA равно на TA' минус ТБ. Наблюдателя знае трите числени стойности на моментите от време TA, ТБ и TA'. Наблюдателят А написва уравнението, решава го и според Айнщайн това е достатъчно и часовниците са синхронизирани. Експеримента, който провеждаме, е завършил успешно. Дали наистина е така? Отговорът на този въпрос е не. Сега ние ще покажем, че часовниците може и да не са синхронизирани. Според метода на Айнщайн, момента от време ТБ трябва да е в средата на интервала между TA и TA'. И тогава
часовниците са синхронизирани. Нека да припомним експеримента с конкретните числа на моментите на времето. От 8 до 10 са 2 часа и от 10 до 12 са 2 часа. 10 е в средата на интервала от 8 до 12 и тогава часовниците са синхронизирани. За Айнщайн това е най-важното. Но ние твърдим, че 10 може да е в средата на интервала и часовниците да не са синхронизирани. И че 10 може да не е в средата на интервала, а часовниците да са синхронизирани. Каква е тази мистерия и как е възможно това? Възможно е, защото ние забравихме един много важен факт. В момент от време TA', наблюдател А получава информация за момент от време ТБ от друг часовник. Получаването на информация за момент от време ТБ от друг часовник променя целият метод на синхронизиране. Напишем още веднъж числовият пример. Светлинният импулс тръгва в 8 часа според двата часовника, пристига в 10 часа според двата часовника и се връща в 12 часа според двата часовника. Най-важното е концентрирано в термина според двата часовника. Това означава, че наблюдател А или наблюдател Б трябва да види съвпадение на случването на събития. Съвпаденията са 3. Първо съвпадение. Съвпадение на събитието случване на момент от време 8 часа според А с събитието случване на момент от време 8 часа според Б. Второ съвпадение. Съвпадение на събитието случване на момент от време 10 часа според А с събитието случването на момент от време 10 часа според Б. Трето съвпадение. Съвпадение на събитието случване на момент от време 12 часа според А с събитието случване на момент от време 12 часа според Б. Ако наблюдател А или наблюдател Б не може да види трите съвпадения на събитията, часовниците не могат да се синхронизират. Ние твърдим, че когато наблюдател А или наблюдател Б получава информация за случването на събитие, той не може да наблюдава съвпадение на случването на това събитие със случването на друго събитие. Събитието е в миналото и не може да има съвпадение на събитие, което е в настоящето. Тогава наблюдателят не може да синхронизира двата часовника. В третата част на филма ние ще продължим нашия анализ и ще покажем, че методът за сверяване на часовници, който Айнщайн предлага, на практика е неизползваем, мога да кажа, е грешен.